История стара колкото света. Небе и земя в едно се събират. И слънце огрява с живот плодовете. Да, виното. Вечно и младо. История, настояще и бъдеще се срещат всяка година в сърцето на Тракия. Тук в Августа Траяна. По древните римски пътеки вървяли някога знатни особи. Възраждаме вкусът на истината. История, култура, вино. Августиада. Така нарекохме традиционния вече фестивал на виното и културното наследство, който няколко поредни години се провежда в града на Липите. Сякаш няма по-подходящ домакин, където виното да се чувства у дома си. Регионалният исторически музей на Стара Загора се вписа по чудесен начин в идеята за нестандартно винено изложение. Тук си дават среща винопроизводители, представители на хранително-вкусовия бранш, ценители на виното и културното наследство, представители на различни сфери на бизнеса от страната и чужбина. Уникални дегустации, културни събития, срещи на бизнеса. Това е Августиада. Но не само. Августиада представя цял един регион и потенциала, който е заложен в него като туристическа и културна дестинация. Разбира се, основен акцент е виното. Най-добрите български компании са представени точно тук. Всяка година гости от Франция, Италия, Гърция, Турция и други европейски страни стават акцент на фестивала и споделят постиженията си с любопитната публика. Кулинарната част и гурме специалитетите са неразделно в Августиада. Хубавото вино си партнира с изискана гарнитура и приятна компания. Заповядайте в Стара Загора и посетете Августиада през октомври. Вижте информация за форума на нашия сайт.